Стои стабилно, не трябва така да падаш на предлъца. Остри, само сега гляди. Така стои. Така стои. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Пет. Седем. Осем. Девет. Десет. Следващо. Но так, давайте още. Обаче, може и надолу, нагоре. И така сега. Едно, две, три, четири, шест, седем, осем, девет, десет. А сега обратно. Значи, какво това? Това е блок. Разбирате какво блок? Да блокираш, да нещо не пада. Например, някой дърво пада по тебе и ти можеш, оп, заблокираш тук. Или можеш тук, оп, отвърлиш отстрани. Или от тук. Пак така. Пак така надолу. Има различната височина. По-високо, по-среда и надолу. Още има. Навънка има движение. Така, така движение. Затова правим такива работи. Така. И това е пак за загрявка. Вижте, това е загрявка. И това е специално упражнение за чудо. Например, показвам. Например, той иска да плащаме някакви тук за колан. И така, да, искаш да плащаме. Да, сърце. Така прави. Искаш. Оп. Движение. С другите ръце. Оп. Ти пак обратно. Той иска да тук да плаща. Давай. Оп. Оп. Давай. Оп. Тук. Разбрах за какво става. А? Той иска да плаща тук. Той иска това, че тук, нагоре. Оп, така. Сеща ли какво искам да кажа? Значи, това е пак нещо за загрявка, но това е специално още упражнение, да ти можеш да знаеш как просто да реагираш. Да реагираш на действие. Ако ви правите така постоянно, значи, ако аз така стои, той иска да плаща, оп, реагирам. Реагирам. Той иска да долу плаща тук, оп, реагирам. Той иска да отгоре да види, оп, реагирам. Оп, реагирам. Сега, давайте станем нагоре и заедно сме да опитаме.